Добро утро в неделя, 3 май. Пейзажи от Земята и Луната. Една изложба, която събира фотографии в кафе-галерията на столичния булевард Васил Левски. Тя продължава и следващата седмица до 12-ти. А впечатленията си от две екзотични точки на света сега ще споделят двама от фотографите, Боряна Иринкова и Петър Чолаков. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Нека да уточним първо, не сте били до Луната. Откъде са пейзажите? Ами на Луната бяхме всъщност. Бяхте ли? Значи бяхме на един остров, който се нарича Лансероте, който е част от Канарските острови. Той е много близо до Африка се намира, под испански флаг на територията. Сметка на това, населението там е много смесено и то е нещо сбор между кубинска кръв, африканска и испанска. Гореща работа. Гореща работа, да. Добре, защо обаче така се сравнява с Луната това място, Лансероте? Сравнява се с Луната, защото там преди известно време, както Лансероте, така и другите канарски острови, те са били тучни, хубави и зелени, но в един момент изригнал един вулкан, който опустошил целия остров. В момента самия остров се възобновява. Хората са били изселени в Латинска Америка и Куба. Апропо, това е нашата изложба и от Куба, за да може да разкаже повече истории. Това са кадри от Лансероте, нали? Това са кадри от Лансероте, точно така. Това е... Не точно лунни пейзажи, но и те ще дойдат. Да. Апропо, повечето интересни филми, за които се развиват действието на чужда планета, са снимани именно на Лансероте. Защото е много нетипичен този пейзаж. Аз съм чувала, че космонавтите, астронавтите, т.е. американските астронавти са тренирали там. От Аполо, да. Да. Там са имали тренировки. Понеже почвата наподобява много, може би, на пейзаж, тя са ни остри камъни. Освен това, в момента се раззеленява лека по лека острова. Даже в момента има доста зелени места. И контрастът между тази пустош и зелената е много впечатляващ. Другото много интересно на този остров е, че облаците, и специално за Лансероте и за Куба, че облаците са много ниско до земята и всъщност правят много интересно осветление. Може ли да ги видим в снимките в цял ръст, ще я да кажа? Може би ръст не е точната дума в случая. На цял екран. Извинявайте, Петър, че ви прекъснах, да? Всъщност тези облаци правят така, че обикновено времето за снимане, да речем, е леко сутринта или пък вечерта при вечер, докато такива места се снимат целодневно, буквално целодневно и винаги има много интересно. Светлината тук не ви ограничава? Не те ограничава, липсата да. на светлина? Всъщност интересното е спецификата на светлината, не толкова липсата. Значи, в принцип в България има целодневна светлина, но спецификата е така, че по обедно време не може да се снима. Да. Докато... Падат едни сенки, които точно така, които са неприятни. Докато там самите облаци са много ниско и те създават много такава дифузна светлина през целия ден. Какво още? Това е туристическа дестинация. Живеят хора 143 хиляди души някъде. Точно така, да. Макар че третия по големина остров от архипелага не е много известен, всъщност там най-често се събират сърфисти заради силния вятър. И е едно от любимите им места. Самия остров е съвсем малък, 60 км е дълъг, около колко 25 км широк. 80 на 20 30, 80 на 30 горе-долу. Кога сте били? Всъщност трябва да кажем имената и на другите 3 фотографи или още, или 4, които също... Да, това са Дамян Хаджи Иванов, Минка Христова, Антонета Войводова и Йоанна Найденова. Изложбата е на тези 6 фотографи. Да. Общо. Включително вас. Кога бяхте там? През февруари месец, точно на Свети Валентин. Празнувахме там. И е много приятни температури, около 17 градуса, но страхотен вятър. Много духа. Даже на нощните снимки, когато ги правихме, няколко фотоапарата паднаха, въпреки че бяха на стативи. Изключително силен вятър, който до някъде през февруари не го прави толкова приятно място за посещение. Добре, как се организира, по какви пътища на такава фотографска експедиция? С половинки ли бяхте или просто екип фотографи? Тук може би аз трябва да кажа, значи ние организираме такива фотографски експедиции от доста време
идеята на тези места е да посетиме интересни места, които не са познати, които са... не става дума само за Лансероте. Говоря, че ние сме обиколили Италия, в смисъл почти целия свят, на места, където не са точно туристическата дестинация, ами са места, които са непознати, които са интересни. Но пък доста впечатляващи, както продължаваме да виждаме. Организирането на такъв тип места и заходенето на тях е доста труден процес. Също така, специално за Лансероте мога да благодаря на наша позната, която живяла там 5 години. Тя всъщност ни показа мястото. Също така, на другите места, които ходим, имаме специално местни гидове, които ни помагат много за приятното прекарване. Много е трудно да отидеш някъде, където ти е непознато и да нямаш човек, който да може все пак да те съпъства. Което е най-интересното, че ние имаме като цяло фотографска експедиция с професионален фотограф, който напъства дори хора-любители, така че да направят много добри снимки. Тоест, ето това е една добра идея за нов вид туризъм. Фотографски туризъм. Отиваш някъде на прекрасно място, което не е типичната туристическа дестинация. Прави си хубави снимки и така си доставяш някакво по-различно, нестандартно. Доста по-различно. Да. И интересното е, че ние не отиваме с разходка цел, отиваме с цел разснимане. Тоест нашите програми са доста по-различни. А успяхте ли все пак да се срещнете с местните хора? Как живеят те? С какво се издържат? С туризъм ли? Или пък напротив? Успяхме да се срещнем, запознахме се с няколко човека. Интересното е там, че почвата, която се вижда на снимките, тази тъмна почва, има изключително силни хигроскопични свойства. Тоест тя задържа влагата. И те са превърнали това в един много добър начин да напояват посевите. Занимават се главно с отглеждане на лозя за вино, което е и така основният им поминък. Виното е изключително хубаво, както установихме с Петър. И изнасят също така, ако не се лъжа, няколко различни сорта имат и отглеждат лозята по един много специфичен начин. Те изкопават дупки в тази кафява почва, там в тази дупка засяждат една или две лозички най-много и изграждат стена от камъни, която да пази от вятъра, за да може лозята да порасне по-силна и да даде по-добър плод. Как се приспособили? Фотографски това е все едно един кораб на извънземни, е кацнал и така изглежда. Може да видите повечето снимки. Специално те са ни големи полукръгове. Тези заслони. Заслони, да. Те са ни големи полукръгове и в тия полукръгове по едно зелено растенице, клонице. И като погледнеш така, те са буквално като едни големи кратери от извънземен кораб, който като е кацал е насъдил някакви работи. Добре, от Канарите към Карибите да отидем, защото ни остана време за Куба да поговорим. Толкова интересно ми стана за Лансероте. Всъщност това са много екзотични за нас точки, но са и много различни, предполагам. Как бихте ги сравнили? За Куба със сигурност мога да кажа само, че кубинците са доста приветливи хора. Има от тях, които са така начините прилепки, които не можеш да отървеш от тях. Има и хора, които са много сърдечни и топли, които... Ето ги портретите, които сте заснели в Куба. Да. Този народ като цяло е много близко до нашето мислене. Куба в момента е в едно комунистическо развитие, буквално, както ние бяхме преди големия преход. Апропо за голяма част от групата, това беше връщане в миналото, буквално. Другото, което е, повечето кубинци са учили в България. Повечето? Повечето кубинци, които са, говорим за тези, които са образованите кубинци. В България, тъй като имало много топли взаимоотношения между България и Куба, близкото минало. Братски приятелски. Много хора говорят български там. Аз се изненадах. Това никой не ми го е казал до сега, който е бил в Куба. Че много хора говорят български. Да, между другото, много интересен факт. Другото, което е, там има хора, които са бели, черни и с азиатска кръв. И те са умешали, между другото, но там няма такъв расова дискриминация. По-скоро дискриминацията на по-скоро на статут. В смисъл... Богати и бедни. Не точно. Те не са точно грандиозно богати, просто бедни. Просто има хора, които са, може да са бели, черни или китайци, които са от буквално от
да кажем, ниша класа. И хора, които са просто обикновени като нас. Такива богати хора не виждам, не съм установил. Другото, което е интересно, което доскоро беше за мен е мит за тия коли, които са там. Има ни стари коли. Старите коли, да. Старите коли. Чая на Куба. Да. И винаги сме чули тия хора, тия таратайки, какво такова. Се оказа, че влагата там е много убийствена и е голям проблем, ако ти отидеш дори с някой фотоапарат, който е от определена марка. Значи там някои фотоапарати блокираха, защото има голяма влага. Също се отнася и за компютрите на колите. Тоест хората не че искат да карат нови коли, просто новите коли са много уязвими, защото компютрите им се скапват за година и половина. Тоест добрите, стари, здрави коли са за предпочитане, защото работят просто. Но сега нека да си кажем и, че те нямат достъп до... Нямаха достъп и пари, за да си позволят, имам предвид, скъпи само да уточня, че там има с голяма връзка с Венецуела и с Китай, специално Куба. И има и модерни коли. Разбира се, коли, които са произвеждани в филар обикновено, за да могат да издържат и на влагата. Има и съвременни коли, там видяхме и нови коли. Някои от собствениците на такива коли се жалваха, че не могат да ги подкарат и че няма как да всъщност се случи това подкарване. Но има достъп. Все още има такъв достъп. Разбира се, не е този широк достъп, който е на целия пазар, но имат много... Боряна, последно, усеща ли се духа на промяната в Куба, защото съвсем наскоро Съединените щати се отвори към Куба, паднаха някои ограничения, вече има частен бизнес? Все още не. Все още Куба е запазила този типичен за нея чар, това спокойствие, което цари, когато ходиш по улиците, топлотата, която хората имат към всички, без... Не се усеща все още влиянието на Америка, но очакваме, че след няколко години това вече ще се промени. Затова се радваме, че така успяхме да посетим Куба в този много сюблимен момент, точно когато се отваря към света, но все още е запазила своя дух, с който е известна в света. Един приятел ме посъветва наскоро, ако можеш да отидеш в Куба сега, иди, защото след няколко години само вече няма да бъде същото. Някакъв съвет към хората, които искат да посетят тази страна? Да съвет да отидат на фотопленер там или с фотографска цел, защото чисто туристическата дестинация като Куба не знам дали е много приятно, още повече има и там доста голяма такъв развит, платена любов дестинация, която между другото в много голяма част от излизаните вечери и така нататък е неприятна, ако нямаш местен гид. Може да падаш в много неприятни ситуации, така че по-добре е да отидете там с агенция, която е с малко по-различна цел. По-скоро фотографска цел или да имате... Също така много важно, Куба има 3 агенции, туристически агенции, които без тях не може да стане никакво пътуване. Но въпреки това е хубаво да имате и някой местен човек, който винаги да ви направлява там, защото има, примерно, някои места, където ако снимаш, могат да те арестуват. Буквално те арестуват. Много ценни съвети от нашите гости. 2 фотографи, които са направили част от пейзажите на изложбата Пейзажи от Земята и Луната. Куба и Лансароте, пак да повторя, в София. Много благодаря, че ни гостувахте тази сутрин. Беше изключително интересно. Сега към следващия ни гост.